Тян Бауф, Ерик Джонатан директно праща топката на далечната града, там където го има подаването и завършващи изстрел на сметката на Якоб Пютровски, който в 39-та минута гарнира своето завръщане като титуляр в двубой от ФБ Лига за Лудогорец и с попадение, което отключи вратата на Славия в заключителните минути на първата част. Без да блести, без да смазва игрово своя съперник, някак бавно, постепенно, методично отбора на Игор Йовичевич достигна до това, от което се нуждаеше, а именно един гол, откриващ резултата в тази среща, с който вероятно тук насетне орлите ще принудят и своя съперник да промени своето игрово поведение. Важен емоционален момент за Якоб Пютровски.